Бойко, няма зиме, няма лете. Бате ви Пешо е тук на Сергията и продава домати, краставици, портокали. Абе, бако Пешо. Кво беше това? Замираме количето. Изрод нещастен. Това не е странното нещо, което съм виждал някога. Виждате, снегът гори. Как се случва това, нямам идея. Виждал съм, ма няма. Ех, майко, вижте от какво продава някакви пиратки. Китайски пиратки. Изрод нещастен. И откинал ме в светофара. Сега нека спреме тук в този гараж, който между другото даже няма и решетка. Добре, това е нещо странно, какво се случи тук? Моля? Моля? Кво се случи в тази игра? Може ли да изляза поне? О, чудесно, даже не може да излизам. Някой вика, holy cow, е там навън. Да, тук се случат някакви лудници просто. Добре, как да изляза сега? Предполагам е така. Трябваше да се направим едно сепук, просто е така. Чудесни новини, а? Това ще бъде доста добре така. О, изведнъж се появихме. Проблеми няма игра. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днешният епизод ще е малко по-специален. Както виждате в момента сме на средата на нищото. Тук е люта зима, просто лют студ. Виждате какви гигантски преспи има около нас. И какви гигантски кактуси, което да, двете неща да се срещат всеки ден. Но както казах, днешният епизод ще е малко по-специален, защото днес ще направим какво има в гаражът ми. И точно така ще се разходим и всичките ми гаражи и ще ви покажа всички коли, които имаме към момента. Като искам да знаете, че билдлоговете на някои от колите, които ще видите, ще бъдат качени малко по-нататък. Това е защото някой не си направи сметка как трябва. Но искам да покарам всички тези коли малко върху снега. Е, освен това искам да ви ги покажа. Затова сега, нека се насочим към града и към нашият първи гараж, който се намира ето тук. И ще използваме тази Tesla Model S, който виждате е просто невероятна кола. Както може да чуете, тя е електрическа и нейният билдлог ще видите съвсем скоро. И ако сте развълнувани, може да слезете долу при лайк бутона и да го приплеснете. Но, сега, нека дадем малко енчилади на тази електрическа кола. Какви са тези саборетини тук? Нямам идея къде се намерям в момента, между другото. Тази игра изглежда толкова по-различно, когато навали сняг. В момента наистина нямам идея къде се намирам. А поверете ми, имам сигурно, може би, 100 часа на тази игра. Не, повече. Повече, доста повече от 100 часа, ми се струва. Нямам идея колко са точно. Ау! Това заболя. Дем! Това обаче е много красиво място. Вижте колко е красиво. И да, тук се случи някаква лудница. Излетяхме от пътя, защото виждате всичко е обледенено. И между другото нещо, което ми прави впечатление е, че няма трафик. Няма трафик в GTA. Това е нещо много рядко. Не може да завиваме изобщо с тази кола. Та, виждате, пързаляме с просто и не да завиваме и влизаме в някоя пряспа. И просто се случват някакви лудници. Да, виждате. Буднаме тук някакъв храст. Но проблеми няма. Нека дадем още малко инчелади. О, какъв е този скок? О! Почакай малко, тук имаме хора. Какво се случи тук? Добре. Ковът, подпорната стена, между другото, за първ път виждам човек, който да прави нещо в GTA. Нямам идея дали това е нещо специално, което са добавили сега или какво, но да, за първ път виждам човек да извършва нещо в тази игра. Да, ето сега ще заметнем като малка крава, готови ли сте? Яааа! О, това не беше много добра идея. Какъв е този изрод? Вижте, отича си по къси гащи. Навънка има 2 метра сняг, аз тук не мога да взема един завоя, печатал се тича по къси гащи. Проблеми няма, брат. Но тук е така, се пускаме по инерция. Добре. Какво е случило в тази игра? Защо всички са по къси гащи? Мили, скъпи девелопери, не можете ли да оправите поне този проблем? Така да сложите хората с някакви някакъде нещо, да е малко по-реалистично. Аре, да видим някакъв черен кюнец, който да си бяга по къси гащи. И сега почти стигнахме до нашия гараж. Нека влезем вътре и да видим какви количета има тук майка. A few moments later. Та тук имаме един Мерцедес. Това би трябвало да репрезентира C-класа. Всъщност малко прилича и на S-класа и защо там пише V12. Нямам идея. Или е C-класа, или S-класа. Но наистина една доста яка кола, забавна. Тук имаме два американски мускула. Това мисля, че беше една кола, която откраднах от едни гангстерионета и е така леко си я приватизирах и нея, да.
повечето коли обгарящи им са именно такива. Но това тук е нещо, което купих и конфигурирах сам. Смятам, че тази кола изглежда брутално. Нека видим как се казва тя. И спомням, че тя беше изключително бърза. Но понеже навънка вали сняг, няма смисъл да я използваме. Та, това е декласе Тампа. И би трябвало да репрезентира, не знам, нещо като Плимут Баракуда? Нямам идея. Но това тук със сигурност е Чаленджер или нещо друго. Може и някакъв Шавел, не знам. Това тук е Ферари FF или не знам как се казваше в играта. Гроти. Гроти Бариста или не знам, Гроти Биста. Това... Те гроти по принцип са ферарите в играта и смятам, че това нещо е изключително забавно на снега. Затова, нека си тръгнем от този гараж с него и да видим как ще се представи то. Тъй като видяхме Теслата, просто не ставаш за нищо. Но тук определено усещаме доста повече сцепление с това Ферари. Просто звука му е next level. Та, дами и господата ни тук на вторият гараж. Всъщност не, това не е гараж. Това е изобщо не прилича на гараж. Но сега ще отидем там. Те вече наистина се намираме във вторият гараж. И както може да видим, тук отново имаме G-класи. В първият гараж имахме една червена G-класа. Но тук имаме още две, които скраднах така някои хора. Но тук също така имаме един мустанг, който е доста интересен. Това е фулли билднат мустанг, т.е. съм го апгрейднал напълно и изглежда доста интересно между другото. И освен това е сравнително бърза кола. Та, тук имаме един стар Mercedes Benz. Това трябва да репрезентира нещо като 300 или 430 CEL или пък е меча глава, т.е. W123. Нямам идея, но е яка кола, има доста подобрения по нея. След това изглежда доста, доста добре. И тук имаме някаква рандъм кола, която мисля, че е просто една от първите ми коли, които откраднах и тикнах в гараж. Не знам как се добрала до тук, но пък има скамаз табелка с КМЗ. И всъщност нямам идея откъде е дошла. Това е колата. Това е фирмената кола на хлебарките Майна. Това е хлебарките Майна. Това е фирмената кола на хлебарките Майка, както може да видите. Ай! Ай! Почеха с пиратките. Изроди! Добре, някой хвърля пиратки. Та това е нашата кола. То това е това Албани. Както си спомняте, то преди беше жълто, но реших да го променя малко и го направих цяло черно. Но тук имаме една кола, която супер много наподобява един модел на Chrysler. Всъщност не мога да се сетя как беше точно самият модел, но е почти едно към едно. Има някакво подобрение по него, но е total shit. Трябва да разкарам някои коли от гаража си между другото. И сега идваме при ето това чудовище. Ето този Galvanator мисля, че беше. Но това трябва да е Range Rover Sport, SVR, да бъде лудница, виж колко брутално изглежда с тази тъмнолила боя и изцяло затъмнени прозорци. И това са всички коли от този гараж. Аз предлагам да изкараме тази кола и да преминем към следващият гараж. И най-после имаме нещо така малко по-практично за снега. Този Range Rover, който между другото имам чувство, че има по-малко сцепление даже от това Ferrari. Но физиките на тази игра понякога са странни. О, вижте колко е красиво всичко, всички сгради нататък как са потънали в мъгла. Ле-ле-ле-ле. И няма трафик, няма нищо. Което значи, че може да дадем малко енчеляда на този Range Rover и да видим колко бърз е всъщност той. Тук имаме един скок. И да, тук определено ще се случат лоши неща. О, имаме още един скок. Тук определено ще скача. Със силно положение. Но пък, това нещо е сравнително бързо. За това, което е. Все пак това трябва да е джипара, не трябва да имам нещо свърх бързо. О, вижте, няма абсолютно никакви коли, даже и в центъра на играта. Това е много, много яко. И не е яко за тези, които искат да си откраднат кола и да стигнат до някъде, примерно. Взривили сте си колата, как стана в началото на епизода и станал някакъв жлюб. И просто е така, някакво да направите. Но сега, нека се паркираме ето тук. Жлюб, жлюб. Това е най-странното паркиране, което съм правил в тази игра. И изобщо, но важното е, че спряхме тук. И сега нека скачим в офиса, за да разгледаме какво имаме ето тук. Тази сграда е толкова красива, когато има сняг по нея. Офис гараж номер едно. Нека започнем. Та, тук първият ни етаж е малко празен, тъй като трябваше да разкарам някои коли, защото парите не ни намаляха. И честно казано нямам време да фармя нови пари, затова просто продадох това, което не ползвам. И честно казано тези коли бяха по-скоро като тези G-класи.
някакви такива коли, които не използвам или съм откраднал. Та тук имаме едно бийтълче, което е вдигнато и мисля, че ще е доста интересно да покараме това нещо в снега. Тук имаме ново американски мускул. Това трябва да е Chevy Nova? Или нещо такова, не знам. Предницата прилича на Плимут Баракуда. И заобщо, колите в тази игра, както знаем, са смесица от всичко. Това трябва да е някакъв голф. На това го приличам, поне предницата. Поне предницата е на голф. С гигантски велосмак, с гигантски болбър и да, някаква лудница просто. Но тук имаме нещо като Мазерати. Това мисля, че трябва да представлява Мазерати Кватропорте в играта. Определено малко прилича на него, виждам малко черти от фейслифтова осмица отзад. Но за мен това сякаш е Мазерати. И нека скачим сега на третият последен етаж. Мисля, че първият гараж беше така доста беден, тъй като това е първото място, което напълних с коли. Да, тук имаме Night Shadow, мисля, че така беше това нещо. Мисля, така се казва, че в игра тази кола. Но всъщност това трябва да е Chevrolet Camaro. Малко по-новото Camaro, не онова, което сме свикнали да виждаме. И това е доста яка кола, между другото, доста бърза. А тук имаме бронирана Karuma. Това трябва да е Evo 10, както може да видим. И е една от най-бързите бронирани коли в играта. Та тук имаме, между другото, една кола, която наистина, наистина много, много ме кефи. Тази Honda или Acura NSX. Това нещо, между другото, се появи първо в играта и после представих самата концепция за колата от Honda. Но брутална кола с супер много неща, които може да променим по нея. Така че ако искате да направим билдлог на една такава кола, оставете коментар и също така харесайте клипа. Но сега отиваме към вторият гараж, за да видим какво се случва там. И сега се намираме във вторият гараж. Уху! И тук имаме една интересна кола, между другото, която не съм карал от много време. Нещо като картинг количка, само че е в малко по-голям размер. Виждате брутална кола. И малко по-насам виждаме Pontiac. А това би трябвало да е Pontiac Firebird, нещо от сорта. Тук имаме Audi A6, което е приготвено за стенс. Само когато му постреляме така по джантерионетата, това нещо става адски ниско и много, много брутално. За разлика от това нещо, този гигантски камион, който преди сте виждали в клипове, помните, правихме щуроти с Никича и аз бях с ето този камион. И беше някаква лудница. Но сега, нека се качим нагоре и тук полеите са ни малко по-различни, виждате. Ма пардежи. Случат се пардежи, промени. И ето тук са странните коли в гаражът ми. Та, това трябва да е Crown Victoria или нещо от сорта. Кола, която не използвам редовно. Мисля, че дори ще е хубаво да продавам, защото бях платил нещо от сорта на 250 000 с нея, ако не се бъркам. Та тук имаме колата на Тревър, която между другото нямам идея как се казва в игра. Нека проверим набързо. Canis Buddy. Canis Buddy. Canis Buddy. Това е Canis Buddy. Наистина, доста яка количка, която може да мятаме от всякъде и тя да остане все така здрава. Но, тук имаме Дън Октопарикус, както виждате. Това е един ван, който все още не е бил използван, но е направен за нещо специално, което може би ще видите, може би скоро. Но тук имаме едни Хондакис. Едни Хондакис хетчбек. Всъщност това трябваше да се казва... Да, между другото Динка е Хонда в играта. Нямам идея какво беше съкращение на тези типове сивици, но интересна кола, нещо малко по-различно. И ако си спомнете, това е легендарната кола. Това наистина беше една легендарна кола. Както спомняте, качихме се на едно дърво с този невероятен пикап. И от тогава ние откривен малко капака. Беше много, много забавен момент. Какво нещо ми взе $1375? Майко мила! Да, плащаме си данъците. Това са дневни данъци, представете си. Но да, наистина, изключително забавни спомени имаме с ето това пикапенионет тук. Беше някаква лудница. Тук много имаме А6-ца, малко по-различна, виждате, тази има различни джанти. И сега нека се качим на третия етаж, за да видим какво има тук. Честно казвам, нямам идея какво има тук. О,
Така, имаме дрифт кола. Това би трябвало да е нещо като Toyota Chaser. Не, нещо от сорта. Японска дрифт кола. Виждате, лудница, лудница, лудница. Тук имаме едно мини, едно ска мазно мини, което не съм използвал от векове. А ето тук имаме една вановица, между другото, която е доста интересна. И мисля, че събира 6 човека това нещо. А не, събира 4 човека. Да, но е изключително добра оффроуд. Тук имаме нещо като R32 Nissan, само че е в комби форма, т.е. Nissan Stagia. И тук имаме някакъв много странен ван, който виждате какви малки колеленца има. И няма абсолютно никаква идея как това се е озовало в гаража ми, колко съм платил за него и така нататък. Но тук имаме един корвет, който изглежда доста яко, между другото. И това са всичките коли от нашият втори гараж. И сега, нека се запътим към третият и последен гараж на нашия офис. Това там е скамазното златно колече. Тук имаме една джипара, която между другото е доста, доста добра оффроуд. Естествено, тук имаме бронирана GLS-ка, която между другото е едно от най-бързите SUV-та в играта. И наистина е доста, доста бърза и полезна кола. Тук какъв полилей имаме? Тук имаме някакви пердета за полилей. Добре. Както виждате, във всеки гараж имаме различен полилей и различен декор. Но ето тук, на второто ниво, имаме един оффроуд мотор. Имаме нещо като Ferrari F12, само че не точно. До някъде наподобява, до някъде ми напомня и на Мазерати, но яка кола. Тук имаме Ferrari F40, което е, може би, една от любимите ми коли в тази игра. Наистина, брутална, брутална кола. Това може би една от първите ми по-скъпи коли в играта, които си купих. А тук имаме някаква кола, която нямам идея каква е това. Как си озвала в гаража ми? А тук имаме AC Cobra. Да, това е може би една от най-бързите класически коли в играта, ако не и най-бърза. И поверете ми, това нещо има супер малко сцепление. Постоянно, когато и дадем газ, въртим гуми и е сигурно колата, която съм потрошавал най-много пъти в играта. И като кажа потрошавам, наистина потрошавам, започват да излизат пламъци от двигателя. Та това тук е нашия Dodge Charger, виждате колко брутално изглежда тази кола, с гигантският капак и всичко, наистина много много яка кола. Но сега, нека скачим на третото ниво и да видим какво има ето тук. О, вижте тази гледка навън, между другото. Ето един плюс да имате гигантски прозорци и пердета за полилей. Та, дойдохме при малкото скамазно куличе, което виждате има повече маса на тавана си, отколкото самото то. Но една изключително забавна количка, която е перфектна за тролване. Тук имаме едно бъги, което също мисля, че тези коли, тези бъгите ще са идеалните коли за това време навън. А тук имаме някакъв мотор, който нямам идея какъв е и как се е озвал тук, но е някакъв мотор. Между другото, искам да ми кажете долу в коментарите дали искате да тунинговаме мотори, тъй като имаме тази опция в играта, може да тунинговаме мотори и това ще бъде нещо доста интересно. Но тук имаме брониран Dodge Charger, както виждате. Наистина, яка кола и доста здрава, между другото. Мисля, че това издържаше на две ракети или нещо от сорта. Да, издържа на доста експлозиви. Тук имаме подобно Мазерати, което имахме долу, само че е кабрио вариант. И поредната G-класа е, която този път даже е напълно фабрична. О, бой! Но това бяха всички коли от моята офисня. Знам, очаквахте повече, наистина преди колекцията ми беше доста по-богата. Но за да ви показвам всички тези нови коли, които са безбожно скъпи, трябва и да продавам някои неща, които не използвам. Но спокойно, рано или късно ще съберем всички яки коли в играта на едно място и ще ви ги покажа. Но сега, нека излезем навън и всъщност, нека вземем някоя количка. Примерно ще вземем златното количе, точно така, златното скамазно количе. Нека покараме нещо спредно на снега. Долу надя малко и така им падати. Вижте колко много пламъци си хвърля. Това количе просто. Сякаш има 1000 коня, видяхте ли какъв бърнаут направи. Направо наистина. Но как се представя това нещо на снега? Не е много добре. Всъщност, не, взимам си думите назад. Това нещо е доста стабилно на снега. Но сега отиваме към следващият ни гараж, който се намира ето тук. И ни останаха още два гаража, които трябва да покрием.
И нямам идея колко дълъг е станал този епизод, ако е прекалено дълъг, най-вероятно ще го разделя на две части, тъй като имаме доста неща, които трябва да покрием, включително и бункерините и така нататък. И откинаме в светофара. Стана лудница. И имаме да покрием бургерите. Аха, така ли, бункерите и... Там това ще ни отнеме така доста време, докато стигнем там и така нататък. Затова не се сърдете, ако разделя този епизод на две части. Но, оп, тук ще вземем този завоен дрифтерион. Видяхте ли какво стана? Всеки ни вика, хей, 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 какво става? Не може да дадем назадна. Добре, предполагам това е една от лимитациите на предното. Вижте колко време въртим гуми. О, бой. Ще паркираме тук така елегант и се надяваме някой да не открадне златното куличе за giveaway, защото ще го приплеснем в силно положение. Но нека влезем тук вътре и да видим какво се случва тук. Та, тук имаме моторетка, като между другото изглежда яко. Тук имаме Mitsubishi Eclipse или неговият еквивалент в играта. Тук имаме Fiat 500, всъщност не, това трябва да е по-скоро 695 Bipostal, която е една от най-яките коли, която може да си купи човек сега, тъй като тя е изключително лека. Всички пистови коли, които са на платформата на Fiat 500, са някакви лудници. Но тук имаме нещо като Hachiroko, което съм подготвил за дрифт, и всъщност, защо пак да не го изкарам след малко да подрифтим с него, а? Тук имаме един пикап, мотор, който между другото е къстъм мотор, който между другото също така изглежда доста, доста яко. И тук имаме една специална кола, този Aston Martin, който смятам, че изглежда феноменално. Особено в този цвят, в тази конфигурация, просто прекрасен. Но сега, коя кола да изкараме на снега? Астана или Hachirokoто? Нека изкараме Астана, тъй като кой дрифт с Астан? Никой, ние ще бъдем единствените. И освен това звучи нереално. За да нека му запалим гумите. О, вижте колко яко звучи всъщност. О, бой! То това всъщност трябва да е новият Vanquish. И е много, много як. Но, о, какво се сетих? Нека минем така през холивудовицата. Предния път това не мина много добре. Видяхте ли колко много полиция имаш там? Леле. Само да бяхме помели някой от тях и ще да има лудница. Но нека минем от тези тук така. Жлюп, той е покъсигащи. Обе, как можете... Всички са покъсигащи. Леле. Ще ви измръзнете такива стените, урури. Сега нека спрем ето тук в този гараж, който между другото даже няма и решетка. Добре, това е нещо странно, какво се случи тук? Моля? Моля? Кво се случи в тази игра? О, мега! Какво появ ли се случи тук? Добре, може ли да изляза поне? О, чудесно, даже не може да излезам. Някой вика, holy cow, е там навън. Да, тук се случат някакви лудници просто. Добре, как да изляза сега? Предполагам ето така. Трябваше да се направим едно си пук, просто е така. Нещо стана на играта и да, в момента колата не е вътре. В гаража и някак да си я вземем. Чудесни новини, а? Но това тук е един от любимите ми гаражи. Да, нека започнем от колата в ляво. 4 врата Aston Martin. Въпреки че отзад няма абсолютно никакво място, но нека видим дали може да отворим вратите на тази кола. Уви, не може да им отворим вратите, когато сме в гаражите. Това е тъжно, но отзад буквално няма никакво място в истинския вариант на този Aston. И нещо друго, между другото, което се чудих е дали... Аха, когато натиснем веднъж Z, виждате, може да видим и самите характеристики на колите. То това е този Aston, това е класически корвет. Виждате, изглежда брутално. А тук имаме Lancia Stratos, която е next level кола. Това е кола от Rally TB и наистина е една невероятна класика, която между другото се управлява феноменално. То тук имаме също така една от най-бързите 4 врати коли в играта. Мисля, че
Теслата е по-бърза от тази, но нямам идея, може да не е по-бърза от този Shafter V12, който между другото е изключително бърз, звучи брутално. Нека всъщност да го запалим, за да го чуете, просто това е невероятна кола. Освен това ми хръмна още една идея, защо пък за някой един епизод да не направим един апартамент, Toyota Tundra, да разходим всички апартаменти, къщи и всички сгради, които сме си купили в тази игра. Имаме някои специални спортни коли, а тази кола все още не съм направил билдлог, но предполагам ще трябва, защото това тук е една феноменална кола, която звучи брутално и изглежда доста яко, не мислите ли? Освен това, вижте и характеристиките. Максималната скорост и ускорението са почти на макс. Сцеплението също. Подобни характеристики има и този Оцелот, който също трябва да е Jaguar в играта, на който обаче направихме билдлог. И този билдлог имаше супер много харесвания, така че надявам се тази кола да ви е харесала. Наистина една брутална колица. Но тук има нещо, което направихме съвсем скоро и както виждате, леко му промених цвета. Добавих е това синьо. Да, някои коли с малко по-променен цвят, тъй като обичам да разнообразявам гаражите си с малко по-различни цветови комбинации. Но този, това BMW 30 наистина беше една брутална кола, която подрифтихме в снега. И това тук е следващата кола. Този Sterling GT или Mercedes 300 SL Gullwing. Защо Gullwing? Защото, вижте вратите, отварят се като крилена чайка. И тази кола е брутална просто. Може би една от колите с най-як звук в тази игра. И просто е много, много яка. Но тук имаме нещо специално. Това би трябвало да наподобява McLaren P1, въпреки че не е точно P1-ца, нещо като P1-ца. Малко ми напомня и на 720S, което между другото е една от любимите ми коли в момента. И изобщо, и това нещо просто ускорява сякаш не от този свят. Може би една от най-бързо ускоряващите коли в тази игра. И освен това, управлението ѝ е брутално. Но сега, нека изкараме една кола, примерно... Ето тази. Да, това е кола, която карам сравнително рядко и нека изкараме, за да я подрифтим малко на снега. Сега, запалим гумите на P1 GTR-а. Забравяй да кажа, това всъщност много прилича на McLaren P1. Просто вижте предницата като цяло, задното крило, което сякаш е взето от LM колата на McLaren P1 и изобщо самата форма като цяло. Не знам, но колата изглежда много, много яко. И сега, нека се отправим към следващият ни гараж, който се намира ето тук. И да видим дали това нещо изобщо има някакво сцепление. О, за моя изненада, между другото има някакво сцепление. Не очаквах, честно. Не очувствах, че половината време ринем сняг и въртим гуми, така че да. Определено не е много практична кола, която може да използваме в снега, но става. И вижте колко много се парзаля между другото. Нямаме почти никакво сцепление. О, откинал ме си спойлера и откинал ме тази лампа. Добре де, почти. За малко. Но вижте къде хвърлят сняг предните гуми. Да, твърде много аероподобрения. Но, нека се спрем ето тук така. И да влезем в този гараж, който всъщност е вторият ми любим гараж в играта. Ако не и най-най-най любимият. Ако естествено може да влезем вътре, това ще бъде доста добре така. О, изведнъж се появихме. Проблеми няма игра. Играта няма бъгове. Не, изобщо. Да, това е другият брутален гараж. Но между другото виждам нещо, което липсва за това. Нека цъкнем тук телефоновицата и да се обадим на Morse Mutual Insurance. И да си вземе тази кола, която Бако Пешо взриви с неговите фойерверки. Но, нека започнем от ето тук. Project Valkyrie, или проектът на Aston Martin и Red Bull. Това е неговата интерпретация в играта. Нямам идея как се казва, мисля, че беше Дилбачи Вагнер. Дилбачи са Aston Martin-ите в играта. И естествено, добавя гигантска пейка на тази кола. Също така, предполагам, че това може да е една от колите, на които може да направим интересен билдлог. Ха, наистина може да направим един интересен билдлог, но виждате, тук имаме най-много сцепление от всяка една кола, която е в играта. Нямаме чак толкова висока максимална скорост, в сравнение с останалите две. Всъщност, максималната скорост е доста висока за която и да е кола в играта. Но това тук наистина е една специална кола, която е брутална в снега, в сухото и изобщо навсякъде. Та тук имаме Fister Comet Safari.
Също една кола, на която ще трябва да направя билдлог, защото това е брутално яко за каране. Това може да мине от всякъде оффроуд. Това трябва да е някакво Porsche от Rally Dakar или нещо, но тази кола е много бърза. И на пътя, и оффроуд, така че... А тук имаме още един Porsche, който е с RWB Body Kit. Виждате, доста, доста яко. С гигантска пейка отново и малко по-малки разпуси от другия Porsche. Но, тук имаме една класическа GTR-овица, която предполагам помните от епизода, който направихме с Никича. Но малко по-променена е тя. Виждате, не е абсолютно същата. И тук имаме нещо, чийто билдлог следва. Това е Mercedes E-класа комби, само че на платформата на G-класа 4x4 на втора. Да, доста, доста голяма лудница и мога да ви кажа, че това нещо минава от всякъде. Може би една от най-способните оффроуд коли и една от най-бързите оффроуд коли на пътя със сигурност. Но тук имаме нещо тежко. Нещо, което използваме при извънредни ситуации. Това е HVI Insurgent Pickup Custom и това е най-дългото име на нещо в играта. Това нещо е тежко бронирано, издържа към 8 ракети, има гигантска картечница, която взривява всичко на покрива си и мисля, че побира 7 човека. Така че това със сигурност е една от най-OP колите. Представете ли си това нещо, ако имаше уредие? Това наистина ще бъде най-OP превозното средство в играта. Но тук имаме нещо друго интересно. Coil Cyclone. Това е раймака, който направихме неотдавна и малко го попромених. Виждате, добавих това червено. Промених малко самия дизайн на ливарито и смятам, че тази кола изглежда брутално по този начин. Особено ако изсвалим малко предицата с един гличенион. Това е next level кола. И естествено не на последно място, тук имаме количето, което Бакови пешо зриви този Mercedes 6x6, който е една от най-яките коли, които съм си купувал някога. Просто уникално превозно средство, мина от всякъде, дрифти с всички 4 задни гуми и побира хора дори и в багажника. Наистина, много, много яка количка. Мисля, че събираше 6 човека това нещо или нещо от сорта. Да, в много брутална кола, ако искате да транспортирате бая хора. И тук някой пищи и крещи. Оп, изключи се телевизора. Добре, включи се пак. Но, тук имаме Калин Султан. Наистина една брутална количка, която е прекрасна просто. И естествено, тук имаме Tesla Model S. Това е може би най-бързата 4 врата кола. Но всъщност имаме още няколко коли, които бяха ликнати наскоро и съвсем скоро би трябвало да бъдат добавени в играта. Та имаме още няколко 4 врати коли, с които ще се позабавляваме. Но, дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешният епизод. Няма сте да ви е харесал и нека за финал да се качим на ето това нещо тук и да излезам навън. Тъй като мисля, че от всички коли, които са ми в гаражите, тази кола е най-подходящата. Всъщност и онова HVI Insurgent, че също би било доста подходящо. Но, дами и господа, това мисля да бъде всичко за днес. Ако имате предложения за още подобни епизоди, искам да ги оставите долу в коментарите. Изключително интересно ми е да чуя вашите предложения, какво може да направим в тази поредица на GTA. Но това смятам да бъде всичко от днешният епизод. Няма сте да ви е харесал и с вас ще се на следващия път, за да приплескаме още хора. Искам лази! Штрак!